Една от най-успешните гръцки звезди и победител в Евровизия, Елена Папаризо, пристига в София за първото си участие у нас. Броени дни преди концерта си на 27 май в София, певицата и треньор в Гласът на Гърция изпрати специален поздрав до участниците в родното издание на шоуто Гласът на България. Hi, I'm Helena Paparyzou and I send my greetings to my friends at The Voice of Bulgaria. And I wish to all the contestants good luck. Кои от талантите ще наделеят във вокалните двубой на Гласът на България? Гледайте след минути.